През есента на 1913 година в Беломорска Тракия слънцето на надеждата изгасва завинаги. Стотици хиляди българи са прокудени от родните си места, а неуспелите да тръгнат са зверски избити. Деца, старци, жени и мъже са посечени от ятаганите на Енвер паша и неговата войска. Вестта се разнася навсякъде и така хората кръщават мястото. Армаган – долината на смъртта. Керван от над 50 000 души се насочва към пределите на Стара България. Колцина от тях достигат до река Арда, но само шепа хора успяват да я пресекат. 100 години по-късно започва национална кампания за създаването на епичен филм за съдбата на тракийските бежанци. Със специалното участие на Калин Сърменов, Деян Донков, Радина Кърджилова, Деси Добрева, Август Попов, Симеон Владов, Деница Шопова, Русица Караджова и много други. Присъединете се към националната кампания за създаването на новия исторически филм. Това може да сторите по следните 3 начина. Нека всички заедно да направим нещо, което да запечата завинаги тази тежка драма от историята на българския народ. Армаган – долината на смъртта.